Завършена е вечерна седмица Скупщини града Пирота. Отборници Сръбски напредни странки са поддържали предлоги свих тачака дневног реда. Иначе хочу да кажем да са представници Сръбски напредни странки активно участвували в съставяне дневног реда. И Сръбска напредна странка ќе се максимално трудити како надали во наредном периоду, како давање предлога, така и у остварењу истих, заедно са коалиционом партнерима, а све то за дали напредок наше града Пирот.